Джеронимо представя за първи път в колекцията си ексклюзив водно-непромокаемата кутия Waterphone Case. Закопчаването на водонепромокаемата част е гарантирано посредством два ключа. Waterphone Case е предназначена за мобилни телефони, като позволява работа под водата на желаещите да правят подводни снимки и видео. Изработката е от полимер. Предната й част е с устойчива силиконова мембрана, която позволява свободен достъп до тъчскрина на телефона, а задната част е прозрачна, за да гарантира максимална чистота на изображенията. Waterphone Case може да послужи както за запечатването на незабравими моменти под водата, така и за съхранение на телефона от кражба по време на престоя във водата. Вдъхновени от очакванията на клиентите си, Джеронимо представя предизвикателството Waterphone Case, което отразява едно ново, елегантно виждане за новите технологии. Моделът е проектиран за iPhone 3 и 4, както и за други по-малки телефони.